Слушай ме сега, защото това, което виждаш на екрана, буквално изхвърля чат-ботовете в миналото. Ако все още си мислиш, че AI е просто място, където пишеш въпрос и получаваш текст, сериозно изоставаш. Бъдещето не е в чатовете да се пишеш с ChatGPT или с Google Gemini. Бъдещето е в агентите. Разликата е брутална. Докато целият свят губи часове да чати с изкуствения интелект, умните хора вече имат агенти, които реално вършат черната работа, докато те просто си пият кафето. Чатботът е като консултант. Той ти дава план и те оставя сам да се оправяш. Агентът от своя страна ли? Той е твоят дигитален двойник. Той не ти казва как се прави, той просто отива, свършва задачата и ти носи готовия резултат. Нека ти обясня на съвсем човешки език как работи тази машина, която виждаш тук. Това, което виждаш на екрана в момента, е просто анатомията на един много прост AI агент. Всичко започва от тези входни данни в ляво. Тук не пишеш дълги фермани. Просто му даваш мисия. Казваш му: намери ми 10 потенциални клиенти, провери им сайтовете и ми подготви персонализирани имейли. Край. Ти му даваш целта, а не инструкции стъпка по стъпка. Тази цел влиза в самият AI агент. Виж синя квадрат. Това е неговият команден център. Вътре имаме две неща: мозък и инструкции. Мозъкът е самият интелект, който мисли и планира. Инструкциите са неговият характер. Тук му казваме, например, ти си най-добрият менеджер продажби или ти си безпощаден анализатор. Без тях той е просто една умна книга, но с тях става професионалист с конкретна мисия. Сега виж тук долу в ляво. LLM памет. Всъщност, тук е критичният момент. Тук ние избираме самият модел, който ще използваме. Това е двигателят под капака. Можем да сложим най-новия GPT-4, Cloud Code, Google Gemini, каквото си пожелаеш. Това определя колко мощен в кавички ще е разумът на нашия агент. От другата страна е системният промпт. Това са неговите така наречени железни правила. Това е неговата конституция, която не му позволява да се разсейва и го кара да гони задачата до дупка без да се отклонява. Но ето е голямата магия. Това зелено кръгче най-отдолу – инструмент. Това е нещото, което прави агента агент, докато чатботът е затворен в кутия, той само говори. Но агентът има ръце. Чрез инструментите той може сам да влезе в Google, да рови сайтове, да отваря твоите таблици, да пише истински програмен код или да ти подреди календара. Мозъкът решава какво му трябва, задвижва съответния инструмент, взема информацията и продължава напред, докато не е готов. Всичко това накрая излиза като изход. И забележи, това не са просто празни приказки или текст. Това е свършена работа. Готов отчет, написан код или решен реален проблем. Това не е научна фантастика. Това е новата реалност и тя се случва точно в този момент. И за да не си мислиш, че само ти разказвам приказки, сега ще покажа един супер елементарен агент, който може да създадеш за 5 минути, как свършва някакъв вид работа. Гледай внимателно какво се случва на екрана. А ако искаш да научиш как самият ти да сглобиш такъв помощник стъпка по стъпка, напиши ми в коментарите. Ако има интерес, ще направя в следващото видео пълен туториал как да го изградиш от нулата. Влизам в N8 и тук съм приготвил съвсем простичък AI агент, който буквално изглежда по същия начин, както ти показах в таблицата. Ето, забележи. Имаме входни данни. Ето ги, входните данни. Имаме AI агента. Ето го AI агента. Имаме модела, използваме ChatGPT. Имаме инструменти, двата ни инструмента, кои са Gmail и Google таблици. Имаме и изход, демек изходни данни. Нека да видим как работи в реалност този агент. Натискаме Open Chat и му казваме: прати имейл на Криско и го питай как е. Натискаме Enter. Виждаме, че всичко се активира. Нашият агент почва да мисля. Готово. Виждаме, че нашият workflow е executed successfully, т.е. няма грешки. Може да отворим Gmail и да видиш какъв имейл съм получил. Виждаме най-отгоре, получили сме имейл до мен. Subject е как си. Отваряме имейла. Вътре пише: здравей, Криско, как си? Как вървят нещата при теб? Ще се радвам да чуя как си. Поздрави! Това беше туториала, по който най-лесно можеш да разбереш как работи един AI агент и всъщност колко е лесно. Единствената граница е твоето въображение. Можеш да създаваш автоматизация за абсолютно всичко. Можеш да караш агента ти да прави каквото пожелаеш. Ако това много кратко видео, но всъщност много полезно, наистина ти е помогнало да разбереш как работи един AI агент, абонирай се с камбанката, за да не изпуснеш следващото видео, което ще кача след няколко дни и ти показвам как да създадеш точно такъв агент от нулата стъпка по стъпка за по-малко от 10 минути. Благодаря, че ще гледа това видео
и те очаквам в следващия урок.